Здравейте! Днес ще направим една много бърза рецепта за пиле фрикасе. Тя отнема не повече от 15 минути. Нищо не варите, не обезкостявате, тъй като ще използваме един буркан с пилешко сварено месо. Не добавяме бульони, то си има всичко, даже и подправки. Необходимите продукти ще намерите, както винаги, долу в описанието и точните грамажи. Започвам с разделянето на белтъците и жълтъците на яйцата, после добавя малко лимон. Аз съм добавила повече, защото ние го обичаме по-кисело. Вие, ако не го обичате, даже може и да не слагате. Разбърквам хубаво яйцата и съответно, тъй като ползвам буркан, всичко от буркана изсипвам в едно тиганче, за да ми се затопли и бульончето и мазнинката да се разтопят. В друг тиган слагам малко масло, изчаквам да се разтопи и изсипвам цялото количество брашно, леко го запържвам да смени леко цвета си. За много бързо става това нещо и добавям чаша студена вода, за да ми се получи сосчето без бучки. Енергично разбърквам и чакам да поври съвсем малко. Както виждате, веднага се сгъстява. Наливам си яйцата на много тънка струйка, бавничко, с непрекъснато бъркане. Използват се само жълтъците, белтъците си ги запазете и използвате в някоя друга рецепта или за някой омлет. И добавям и пилето след това с целия бульон, мазнинка и подправки, които са от самия буркан. Леко съм го начупила, както виждате. И пилето вече ни е готово. Изчакваме малко да прокъркори, за да се смесят вкусовете. И се наслаждаваме на топла манджичка за не повече от 15 минути работа. На брашното му трябва 3 минути да е напълно готово, така че не прекалявайте с готвенето на соса, тъй като, както виждате, с изтиването му той се сгъстява все повече и повече и ако го сгъстите при готвенето, в един момент ще стане на абсолютна буца и хич няма да е приятен. Така че оставете го по-рядък и не се притеснявайте, ще е достатъчно вкусен.